Победоносни резултати от Божието Слово. Глава 6 от книгата на Дерек Принс "Основи на християнството". Вече отбелязахме, че вероятно в целият Стар Завет няма човек с по-ясно виждане за авторитета и сила на Божието Слово от псалмиста Давид. Като въведение в настоящият предмет, победа над греха и Сатана, можем още веднъж да прочетем думите на Давид в Псалом 119, 11 стих. В сърцето си опазих Твоето Слово, за да не ти съгрешавам. Еврейската дума за опазвам означава складирам като съкровище. Давид не иска да каже, че скрива Божието Слово с такава настървеност, че да не може да бъде намерено. Напротив, той има предвид, че е складирал Божието Слово на най-сигурното място. Мястото, което е пазено с най-ценните неща, така че да може да разчита на него по всяко време и във всяка нужда. В Псалом 17, 4 стих, Давид отново дава израз на предпазващата сила на Божието Слово. Колкото за човешките дела, чрез думите на Твоите уста, аз опазих себе си от пътищата на насилниците. Тук се дава насока относно нашето участие в човешките дела, т.е. човешките действия и обществените взаимоотношения. Някои от тях са безопасни, здравословни, угодни на Бога. Други са опасни за душата и съдържат скрити примки на насилника. Разбира се, насилникът е едно от многото имена на дявола, с които писанията го обрисуват. Как може да различим тези, които са безопасни и благотворни, от онези, които са духовно опасни? Отговорът е чрез прилагане на Божието Слово. Много често чуваме да задават следните въпроси. Може ли християнин да танцува, да пуши, да играе, хазарт и така нататък? Отговорът на всички тези въпроси трябва да бъде решен не от общоприетата обществена практика, нито от приетата църковна традиция, но от приложението на Божието Слово. Спомням си, веднъж като християнски служител, няколко африкански студенти ме попитаха дали ще бъде грешно да посещават танците в колежа, където се подготвиха за учители. В отговор аз не им предложих моето собствено мнение, нито им посочих правилата, които мисията установява по този въпрос. Помолих ги заедно да прочетем два пасажа от Библията. Първият беше в 1 Коринтияни, 10 глава, 31 стих. И тъй, ядете ли, пиете ли, нещо ли вършите, всичко вършете за Божията слава. Вторият стих беше Колосяни, 3 глава, 17 стих. И каквото и да вършите, словом или делом, вършете всичко в името на Господа Исуса, благодарящи чрез Него на Бога Отца. Тези стихове съдържат два главни принципа, които трябва да управляват и насочват всичко, което правим като християни. Първо, ние трябва да вършим всичко за слава на Бога. Второ, трябва да вършим всичко в името на Господа Исуса, благодарящи на Бога чрез Него. Следователно всичко, което можем да извършим за Божия слава и в името на Господа Исуса, е добро и приемливо. Всичко, което не можем да извършим за слава на Бога в името на Господа Исуса, е погрешно и вредно. След това приложих тези принципи към въпроса, който студентките ми зададоха. Казаха им: ако чрез тези танци прославите Бога и свободно можете да му благодарите в името на Господа Исуса, докато танцувате, то тогава няма нищо лошо в това да танцувате. Но ако не можете да танцувате по този начин и при тези условия, тогава това е неправилно. Моята отговорност бе да дам на тези млади момичета основните духовни принципи. Оттам нататък бе тяхна отговорност, а не моя, да приложат тези принципи в определената ситуация. Съвременните проучвания на медицинската наука изваждат наяве един съвсем конкретен начин, по който много съвременни християни
както и старовременният Давид, чрез прилагане на Божието Слово са били предпазени от пътеките на насилниците по отношение на използването или злоупотребата с физическите им тела. Писанието учи много ясно, че тялото на християнина, изкупено от господството на Сатана, чрез кръвта на Христос, става храм на Святия Дух. Бог обитава в него и следователно то трябва да се пази чисто и свято. Например, в 1 Коринтияни, 3 глава, 16 и 17 стих, апостол Павел казва: „Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божият Дух живее във вас? Ако някой развали Божият храм, него Бог ще развали, защото Божият храм е свят, който храм сте вие.“ В същото послание, в 6 глава, 19 и 20 стих, отново четем: „Или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когото имате от Бога, и вие не сте свои си, защото сте били с цена изкупени. Затова прославете Бога с телата си и с душите си, които са Божии.“ Също така, в 1 Солунци, 4 глава, 3 и 4 стих, Павел пише: „Понеже това е Божията воля, вашето освещение да се въздържате от блудство, да знае всеки от вас как да държи своя съсъд със святост и почест.“ Безспорен факт е, че основавайки се на тези и на други подобни пасажи, много християни са се въздържали от употребата на цигари. Доскоро невярващите често са ги упреквали, че отказът да изпушат по цигара и е чиста глупост. Но съвременните медицински изследвания недвумислено показват, че употребата на цигари води до развитието на рак в белите дробове. Това изследване, базирано на внимателни проучвания, е потвърдено от медицинските академии на САЩ и Великобритания. Както показва статистиката през последните години, само в Англия и Уелс повече от 35 000 мъже и жени са умрели от рак на белите дробове. Друг неоспорим факт, доказан от опита и потвърден от медицинската наука, е, че смъртта, причинена от рак на белите дробове, е много бавна и мъчителна. При наличието на тези факти, отказът на християните да пушат не може повече да се счита като глупост или като фанатизъм. Ако глупостта може днес да се припише на някого, то няма да е на християните, а на тези, които редовно изразходват големи суми, за да задоволят една страст, която със сигурност ги води към бавна и мъчителна смърт, причинена от рак на белите дробове. И ако глупостта може да бъде приписана на жертвите на тази страст, то тогава самото нечестие трябва да се припише на уния, които с всички възможни средства на убеждение и съвременно популяризиране за собствена финансова изгода, доброволно търсят да подложат себеподобните си на жестокото робство на този деградиращ и разрушаващ навик. Когато погледна фактите в тази светлина, аз се питам, дали търговците на роби, които в миналите векове са печелили от продажбата на телата на мъжете и жените, са виновни за причиняване на по-големи обществени и морални вреди от тези, които търсят финансова полза днес, като поощряват навика да се пуши. Почти същото, което казахме за тютюнопушенето, се отнася и за злоупотребата с алкохол. Още веднъж трябва да подчертаем факта, че много християни, въз основа на библейските предупреждения, през последния си живот са се въздържали от такива злоупотреби. Добре известен факт е, че злоупотребата с алкохол извънредно много допринася за възникването на множество умствени и физически заболявания, а също и за увеличаване на катастрофите, които причиняват смърт, тежки наранявания и загуби. Отново може да кажем, че милиони християни са били предпазени от тези вредни пороци, като са прилагали
практически библейски учения. С дълбока благодарност към Бога те могат да повторят думите на Давид в Псалом 17, 4 стих. Колкото за човешките дела, чрез думите на Твоите уста, аз опазих себе си от пътищата на насилниците. Приложено по този начин, Божието Слово дава победа не само над греха, то е определеното от Бога оръжие, което дава победа над самия Сатана. В Ефесяни 6 глава 17 стих апостол Павел заповядва: вземете меча на духа, който е Божието Слово. И така, Божието Слово е неизменимото оръжие в християнското воюване. Всички останали части от всеоръжието, изброени в тази глава на посланието към ефесяните, нагръдникът, поясът, обувките, щит и шлем, са предназначени за защита. Единственото оръжие за атака е мечът на духа, Божието Слово. Без задълбочено познание върху Божието Слово и неговото приложение, християнинът няма оръжие за атака, няма оръжие, с което да атакува Сатана и силите на тъмнината и да ги накара да бягат. Като имаме предвид всичко това, никак не е изненадващо, че Сатана през цялата история на християнската църква винаги е използвал всички възможни средства на измама, за да държи християните в невежество относно истинското естество, властта и силата на Божието Слово. Нашият върховен пример за използване на Божието Слово като нападателно оръжие е Господ Исус Христос. В Лука 4 глава от 1 до 13 стих са описани трите изкушения, които Исус среща и преодоля, използвайки същото оръжие – мечът на писаното Божие Слово. В отговор на всяко едно изкушение Исус казваше: писано е, и след това цитираше директно от писанието. Във връзка с изкушаването на Исус, Лука използва две различни, но с голямо значение фрази. В Лука 4 глава 1 стих той казва: а Исус, пълен със Святия Дух, бе воден от Духа из пустинята. Но след изкушенията в Лука 4 глава 14 стих четем: а Исус се върна в Галилея с силата на Духа. Преди срещата си с Сатана, Исус беше вече пълен с Духа. Но само след като срещна и победи Сатана с меча на Духа, Божието Слово, той може да започне определеното от Бога служение с силата на Духа. Има разлика между това да си пълен с Духа и това да служиш с силата на Духа. Самият Исус навлезе в фазата на служение с силата на Духа. Само след като първо употреби меча на Божието Слово, за да преодолее сатанинското изкушение, което целеше да го отклони от упражняването на неговото служение в силата на Духа. Това е урок, който християните днес трябва да научат. Много вярващи, които притежават съвършенно библейско изпълване със Святия Дух, никога не навлизат в служение на Бога чрез силата на Духа. Причината е, че не следват примера на Христос. Никога не са служили с меча на Божието Слово по такъв начин, че да победят Сатана и да отхвърлят неговата съпротива срещу упражняването на служението, за което всъщност са били изпълнени със Святия Дух. Смело може да кажем, че най-голяма и спешна нужда от изучаване на Божието Слово имат тези християни, които току-що са били изпълнени със Святия Дух. Със съжаление трябва да кажем, че те често си въобразяват, че по някакъв начин изпълването с Духа се явява като заместител на прилежното изучаване и прилагане на Божието Слово. Обаче вярно е точно обратното. Нищо не може да замести меча в снаряжението на войника, без значение колко добра е военната му екипировка. Ако няма меч, той е изложен на смъртна опасност. Така е и християнина. Не съществува друга форма на духовна подготовка или опитност, която може да замести задълбочените познания върху Божието Слово. Без значение колко добра е екипировката във всяка друга област,
Без мечът на Божието Слово, християнинът се намира в смъртна опасност. Ранните християни от времето на апостолите, макар и в по-голямата си част, простички и неуки, неотклонно следваха пример на своят Господ и се учиха да използват Божието Слово като защитно и нападателно оръжие в конфликти и ситуации, в които попадаха поради изповядването на своята вяра в Христос. Например, в 1 Йоан, 2 глава, 14 стих, апостол Йоан, вече напреднала възраст, пише до младите християни, които са израснали под неговите напътствия. Писах вам, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас. И победихте лукавия. Апостол Йоан прави 3 изявления относно тези младежи. Първо, те са силни. Второ, те имат Божието Слово, пребъдващо в тях. Трето, те са победили лукавият, т.е. Сатана. Второто от тези 3 изявления има връзка с първото, а третото е резултат от първите 2. Причината, поради която тези млади християни са силни и могат да побеждават Сатана, е, че те имат Божието Слово, пребъдващо в тях. Божието Слово вътре в тях е това, което им дава духовни сили. Трябва да си зададем следният въпрос. За колко вярващи младежи в нашите църкви днес може да кажем, че са силни и са победили дявола? Ако днес не виждаме младите християни да изявяват този вид духовна сила и победа, причината без съмнение е, че липсва това, което довежда тези резултати. Единственият източник на такава сила и победа е задълбоченото и пребъдващо в нас знание върху Божието Слово. Християните, младежи, които не са цялостно инструктирани в познаването на Божието Слово, няма да бъдат истински силни и победоносни в своите опитности. Днес ние се излагаме на голяма опасност, като подценяваме духовният капацитет на младите хора и като се отнасяме с тях общо взето като с деца. Съществува дори тенденция да се създаде у младите хора впечатление, че Бог е промислил за тях един специален вид християнство с по-малки изисквания и по-нисък стандарт, отколкото за възрастните. В тази връзка в Еклесиаст 11 глава 10 стих Соломон прави много актуална и задълбочена бележка. Защото младостта и юношеството са суета. С други думи, те са мимолетни, външни явления, които по никакъв начин не променят трайните духовни резултати, отнасящи се за еднакво за всички. Дъщерята на Уилям Бут, Катрин Бут Клибърн, изразява подобна мисъл, като казва: душата няма пол. Дълбоките вечни духовни реалности, върху които е основано християнството, не се влияят от различни във възрастта и пол. То се основава върху такива качества и преживявания на душата като покаяние, послушание, саможертва, преданост. Всички тези качества и опитности са еднакви за мъже и за жени, за момичета и за момчета. Понякога не се внушава, че начинът, по който младите християни могат да получат задълбочено библейско поучение, като се изпратят в библейски колеж. Обаче подобно предложение може да бъде прието единствено, като се вземат предвид 2 забележки. Първо, трябва да отбележим, че в момента съществува една нарастваща тенденция, дори в евангелските библейски колежи и тези на пълното благовестие. Да се посвещава все по-малко време на действителното изучаване на Библията, а да се отделя повече време за други светски предмети. В Колосяни 2 глава 8 стих апостол Павел пише: внимавайте да ви не заплени някой с философията си и с празна измама по човешко предание. В 1 Тимотей 6 глава 20 и 21 стих Павел предупреждава Тимотей: О, Тимотей, пази това, което ти е поверено. Тоест, истината на Божието Слово.
като се отклоняваш от скверни празнословия и противоречия на криво нареченото знание, на което като се предадоха някои, отстраниха се от вярата. Тези предупреждения трябва да бъдат повторени днес. В много случаи съществува вероятността младежите да извършат курса на обучение в някои съвременни библейски колежи и въпреки това да останат с едно напълно неадекватно познание върху библейските учения и техният начин и приложение в практическият живот. Втората забележка, която трябва да направим, е, че никакъв библейски колеж, колкото да е солиден и цялостен, не може да отмени пастирите на местните църкви от задължението им да обучават всички членове на църковното, редовно и систематично в Божието Слово. Местната църква е централната точка на целият новозаветен план за духовно обучение и никоя друга институция не може да отнеме тази нейна функция. Апостолите и християните в Новият завет нямаха друга инструкция, от която да приемат духовно обучение, освен местната църква, и въпреки това те имаха много по-големи успехи при изпълнението на своите задачи, отколкото днес. Другите институции, като библейските колежи, могат да осигурят специално обучение, с което да допълнят получението, давано в местната църква, но никога не могат да заменят нейното място. Най-сериозната нужда на божеството местни църкви днес не е по-голяма организация или по-добре програми или повече активност. Тя е просто следната. Цялостно, практично и редовно обучение върху основните истини на Божието Слово и начинът им на приложение във всички области на християнският живот. Само така Христовата църква като цяло ще порасне в сила, ще възвестява в Христовото име и победата на Голгота и ще изпълни задачата, която е възложена от нейният Господ и Учител. Това е в пълно съгласие с описанието на победоносната църква от последните дни, дадено в Откровение, 12 глава, 11 стих. И те, християните, го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелство. Тук са представени трите елемента на победата – кръвта, словото и нашето свидетелстване. Кръвта е белегът и печатът на Христовото завършено дело на кръста и на всичко, което то ни осигурява като благословение, сила или победа. Чрез Словото и само чрез Словото ние идваме до познание и разбиране на всичко, което Христовата кръв изкупила за нас. Накрая, чрез свидетелстване за това, което Словото разкрива относно кръвта, ние правим Христовата победа над Сатана реална и ефективна в нашите лични опитности. Като изучаваме тази божествена програма на победа над Сатана, още веднъж виждаме, че Словото заема централно място. Без правилното познаване на Божието Слово не можем да разберем истинската полза и сила от Христовата кръв. И така, нашето свидетелство като християни ще бъде лишено от истинско убеждение и авторитет. Цялата божествена програма за неговият народ се съсредоточава около познаването на Словото му и способността ни да го прилагаме. Без това познание, църквата днес изпада в същото положение, в което бе изпаднала Израел през дните на Осия, заявено от Бога в Осия, 4 глава, 6 стих. Людите ми загинаха от нямане на знание. Понеже ти отхвърли знанието, то и аз отхвърлих тебе. Църквата, която отхвърля познанието на Божието Слово, се изправя срещу вероятността да бъде отхвърлена от самият Бог и да бъде разрушена от ръката над своят противник, дявола.